Смятам, че ние сме създали една организация, която е еталон за това как можеш да тръгнеш от нищото и да развиеш структура не на базата на олигарси, не на базата на посолства, не на базата на чужди фундации, не на базата на медийни кръгове, тинк-танкове и така нататък, а на базата на кауза, морал и мъжество. Защото това е политиката в крайна сметка. Тя е много чиста сделка. Казваш какво искаш да направиш, молиш за доверие, те ти дават доверие, ти го правиш, умножаваш доверието. Нали? Както в икономиката, формулата на капитализма според Карл Маркс каква е? Пари стока, пари прим. Да. Еми същата работа. Доверие господаватели, доверие прим. Ние, ако успеем да направим това, което искаме, България ще бъде такава, каквато са искали нашите възрожденци. Затова сме се нарекли Възраждане. Свободна, независима, благоденстваща. Това е нашият национален идеал. Но пропагандата е уверила една голяма част от българите, че първо Възраждане няма шанс. В момента, само като казах социологически никой не казва, че няма шанс. Възраждане сигурност влиза. Ясно е, че влизаме. Това никой не го поставя под въпрос, че няма шанс да управлява. Защо? Защото много хора казват, и ако тръгнем сега с вас по улиците, те ще кажат, харесваме ме, няма да ви оставят. Аз това ми е любимото, като ми казват, няма да ви оставят. Кой ще ме оставя? Аз не питам никой. От теб зависи, властта е в твоите ръце. Нашите проценти в момента, когато ние правихме нашето социологическо проучване в края на януари, защото Радев излезе на 19 и на 2-3 февруари имахме данните, бяхме 15%. Тоест дигнали сме даже от това, което имахме преди което имаме на предишните избори. На предишните избори имахме 13% и половина. Близо 14%. Защо вдигаме? Всяко нещо, което ние сме казали, става. Ефектите от влизането на България в еврозоната, поскъпването, инфлационния удар, обедняването на хората. Да не говорим, че сега в момента и с ударите срещу Иран, в които нашата страна е намесена. Всичко това, което ние сме казвали, става. Аз не съм щастлив, защото стават лошите прогнози. Ние винаги сме казали, ако не направите това, което ние ви предлагаме, ще стане лошо. И то става лошо. Да.